Беше ни важно да почнем с победа. Мисля, че не играхме кой знае колко добре, ама видях, че противника не е от кой знае каква класа. Имаше моменти, в които така сега се напънахме да играме и поведохме с 30. Накрая малко така се поотпуснахме и затова така и падна разликата. Готов ли е Левски за началото на сезона? Мисля, че не сме в най-добрата си форма, най-доброто състояние, но ще почнем сезона с мачовете, ще подобряваме формата. Бяхте ли вече сработи с новия плеймейкър Джейсън Крол? Да, изиграхме доста мачове, повече от един месец сме с него. Мисля, че добре сработихме и ще играем по-добре тази година с него. Очакваме ти от първият двобой в лигата срещу отбора на Черноморец, така с Лодърдейл през този сезон. Какво очакваш този мач? Труден матч, определено, като първи ще бъде труден, както и днес в началото. Да, Лодърдейл е фактор, обаче ние сме домакини, ние сме фаворити в първенството заедно с Лукова, така че не би трябвало това да ни притеснява. Ще играем, победим.